I hit the blunt, now I'm talking real slow. Yeah. Oompa Loompa, doopity doo doo. I got a Glock and it's pointed at you, you. Oompa Loompa, doopity doo doo. I got a. Здравейте, хора, аз съм Ело. Добре дошли на днешният влог, в който то не е точно влог, ами ще правим анбоксинг на това. Фюри Хурикан. Не е механична клавиатурата, само трябва да знаете, тъй че бутоните няма да издават много силни звуци. Еми добре, без повече чакане, да преминаваме към отварянето. Това ще се отваря от и тук. Няма тиксу, което е добре. Отворим. Виждаме самата клавиатура. Като я извадим, виждаме завързаният. Ето е самата клавиатура, се изглежда. Като я изваждам, виждаме завързаният кабел с и такова лент. Сега оставаме клавиатурата на страна да видим какво има в кутията остана. Тук има съм някакво лище, което опътва някакви неща. Смахаме кутията на страна. И ще видим клавиатурата. Сега, отвържаме и това. Очудващо лесно. Сега ще го върна. Сега ще видим, че клавиатурата също свети. Както и на кутията. Чакайте, че леко пак дисконекна сега. Добре. Ето е клавиатурата свети. Има различни ефекти. Чакайте, включвам в лаптопа, че пак тук много пъти изгасва. Клавиатурата вече е пусната в лаптопа. Ето пак я показвам как свети. Отзади виждаме, че има едни краченца, които могат да я повдигнат, обаче за мен няма да има значение, защото вижте дебелината. Клавиатурата има различни ефекти. Сега ще отидем до кутията за мъничко. И ще вземем опътването. Защото с Йоли едва успяхме да включим колонката без тях. От миналия анбоксинг, който не мога кача всъщност в YouTube. Поне в Evo Academy, ще пробвам да кача в Evo Academy с Vlogs. Така. FN плюс това за настройки. Вижте, по този начин премигва. Има различни модове на яркост, които са FN плюс PageUp. И FM плюс Page Down. Ето. FM Page Up. Сега FM Page Down. Забележете колко по-ярка тъмна стана. Сега всичко, което трябва да знаете за клавиатурата, тук ще го показвам почти. Клавиатурата, краченцата нямат всъщност такива гумени краченца, които да я придържат на едно място, само от горната част. Ако искате да ви седи такова, ако искате да ви седи при това точно права, ще трябва да си сложите големите краченца, които ще направят по-висока. Чуйте сега колко силно се чуя. Да ви покажа също. Има си тук бутон за Windows, бутон Alt, бутон Ctrl, Ctrl, дето е Shift, има Caps Lock, има Tab, има всичко си има тази клавиатура. Освен панел, който седи ето тук за допълнителни бутони на цифрите.
Обаче за мен това не е проблем, аз искам да е точно така, защото е тук, нали си имам такива бутони. Няма смисъл да има и други. Така, ще покажа инструкциите. Няма смисъл да има и други. Добре, сега ще ви покажа разликите между трите ми клавиатури. Ето я разликата между клавиатурите. Това тук е старата клавиатура, която забележете, че има допълнителен панел с числа. И забележете колко по-странно се чува. Докато на Fury Hurricane е по-странно. Но някакси по-готино. Space-а, искам да чути разликата. Тук показвам две клавиатури, защото не можах да намеря малката. Лично моето мнение е, че Hurricane е по-скъпа само с 10 лева и да, доста повече екстрим. Не само, че свети, има по-малък панел, който улеснява модът ви на игра. А пък тази една цена с 20 лева, която не е много удобна, не е светеща, не е хубава. Тази е по-удобна. Което доста повече ма кефи. Сега да ви покажа по-близко. Ето, бутон Windows, Alt, Control, Shift, Caps Lock, Tab, всичко има. Дори тук има допълнителен Shift, като на старата. Enter-ът е направен по различен начин, който също ма кефи. След малко ще я тествам за различни игри, примерно GTA не мога да я тествам сега, защото на GTA не действа. Беше я пробвам. След като разчистих масата вече. И тук е ужас. Тук е гати ужаса. Излез бе. Сега затваряме тя и оставяме обратно тук. Сега пък отваряме Minecraft и поставяме нея. Minecraft ми вече е на почти над 2 години. В смисъл това още е Minecraft PlayStation 4 и шантове, че няма такива. Ето. Обаче аз я апдейтнах и вече има. И вече е Bedrock Edition. Секунда да оправя обектива малко. Естествено телефона ми се изплюска по лице. Сега ще върна. След малко време вече оправих тази стойка. Ще върна след малко, когато Minecraft вече е заредила и сме в игра. Окей, вече сме в игра. И сега, така е плей тук. Върна фейто сервер. Мишката малко налагва вече. От време на време лагва, като виждате в момента. Кръчетата са направени на високо да са в момента. Е, добре. Много удобно клавиатурата. Личното ми мнение, ако трябваш да таквам. Личното ми мнение за клавиатурата, ако трябва да оценявам, ще е от 10 от 10, по-точно 11 от 10. То е доста високо качество клавиатура, само за 28 лева. Скоро може очаквате анбоксинг на слушалки или мишка, нещо такова беше. За Коледа. Тези левъри тук, искам да ви взема на тайна. Тези левъри тук никой не трябва да ги има, освен мен, защото вижте какво се крив в този чест. Piercing 4, Silk Touch 1, още един Silk Touch.
Look of the Sea 3, Mending 1, Lure 2, Mending 1, Punch 2, Power 4, Impaling 1, каквото и да това, Unbreaking 3, Mending 1, Lure 3 и тези карти тук. Този тук и една диамантена кирка с Silk Touch, която се ползвам от време на време. Затова никой не трябва да има тези ключове. Песа се чува малко по-силно. О, пчела мръсна. Може да е мръсна, но няма да я бия, защото ми е от фермата за пчели. Сега ще се поразходим малко с тази клавиатура. Тази е нещо като подобна на механична. Много е шумна. Което много макефи. Не знам за вас, обаче аз скочих от количката. Защо цъкнах Change Emotes? Оф, се трябва да вървя. Тук имахме един цивен скрипър. Обаче аз вече махнах чудовището от този сервер. Тази количка какво прави тук? Забрал съм нещо да махна количката на Ники. А върви бе. Крафтейбъл, Майнкарт от Чинчи, Майнкрафт от Хопър, Майнкрафт от Майнкарт. Иска да кажа, не Майнкрафт. Трапет чест! Как се прави трапет честа? Да, всъщност аз мога да направя трапет чест. Обаче трябва да приложим вече уменията на клавиатурата, защото тук нямам такова усилователи. Е такива червените. Стигнахме. О, ледения мост се е премахнал. Сега трябва да направя нов. О, не, ледина мост изчезва. Какво това бе, гореш? Да не вали гореш дъжд? Как се изпарява всичко е за една секунда? Ще кажеш, че вали горещ дъжд. Лава се навали. Чай вие просто ми какво прави тук, бе? О, здрасти! Какво правиш? Трябва да изчакаме за обича, защото от много време не сме се виждали. И трябва аз да мога да ги азия. Трябва да нахраня с нещото и това се. Храна нямам.
чудо, накрая не е покусна. Е, не, пак ми се изплюска телефона. Еми, аз ще тръгвам, защото тук вече няма работа. Скоро ще имам и мал спад, с който мога да, с който ще мога да играя също. Не ръсто на торча ми. Торча ми. Не бе, наобратно бе. Атака. Така бе, усили са малко. Трябва да мина още към 600 блока, така че да сега оставям с количката да се движи сама. Понякога Майнкрафт ми лагва. Обаче ще спре тук на този остров. Спри бе. Сега ще спре на тук този остров, да вие какво сме правили тук с Ники, за да сме построили до мост. Тук май щяхме да се заселим, обаче май се отказахме. Намерихме на другото място. Да, да, тук щяхме да се заселим веднъж. Се сетих. Оф, меко. Чай малко, как беше чата? Ер, не, ти, а да ти. Не е смисъл да пиша тази команда, смисъл. Само отцепна, лейдър, клер. Сет ворал спаун. Луната изгрява. Али бе? Бързичко искам аз. След малко ще тестаме и за Fortnite и ще обработя видеята след това. И ще ги пусна в Hello Academy влог, така че да го очаквате там. Не, всъщност няма как да го, няма как да ви кажа да го очаквате, защото когато му излезе в Furio в Academy влог, в Furio страницата на YouTube, ще разбере. Или по-точно в subscribing страницата на YouTube. Почти. Ще ви върна след малко, когато вече сме в Fortnite. Тъй, хора, вече сме в игра.
Тук ще влием сега в моя Iceland и ще разберем как действа клавиатурата на Fortnite. Сега ще билдим малко. Примерно сега всъщност ще сложа и по този начин е така нещо като човек с едно. След това цъкам Tab, Weapons. И ще вземем един такъв. Един такъв. Добре, действам на културата на Fortnite. Окей, в смисъл, сега да ви обясня моето лично мнение за тази клавиатура. Така, тази клавиатура тук е едно чудо, което са направили от Fury и моделът, да знаете, ако искате да се вземете, е Hurricane. Много добра клавиатура, не е механична, но кого го интересува. Тази клавиатура има такова свойството на механична. Има си всичко, което и трябва. Имам RGB, шумни бутони като на механична, такива неща. Разбирате има, нали? Всичко си има тази клавиатура. Еми добре, хора, това беше краят на видеото. Ако ви е харесал, оставете му един лайк задължително и се абонирайте за моят канал с камбанката, за да не пропускате нито едно от новите ми видеа. До скоро и до следващия епизод. Чао от мен и до нови срещи. Бай!